В момента нищо няма ти направят, дори да застанеш пред тях. Те са толкова залитнали в работа, че не ни виждат дори. Да. Ето виж, масово излита пчела да работи. Да. И се прибият. Сега ще погледнеш внимателно, има пчели с прашец по краченцата, значи някъде нещо цъфти и те го приеш от прашеца и на основната храна. Да. Виж сега какво става зад мен. Това вече е за работа. Да. В смисъл такъв, че не ме виждат, а зад мен ще стане като рояк вече. Да. Просто ги обърквам. Да. Колко пчела се трупа отзад? Да. Аз им преча в момента. Да. Но понеже има какво да носи от природата, не са агресивни. Те почват да се прибират. Да. Повечето от пчелите носят нектар и пашец, но има такива, които се излезе само за вода, за пилото, за яйцата. Да. Понеже им е много необходимо. Сега ги напушвам, за да имитирам пожар в семейството. Да. По този начин пчелите започват да се опитат да си спасяват храната. Насмукват се с мед, там храна за ларвите и по този начин по-не живат, защото не може да се прегъне, че да те оживи. Да. Това е възглавница с 5 литрова хранилка. Да. Чакайте, бях по-малко. Рибати чувстват, това не се случва. Това е ламаринено корито. В това край отпред пчелите влизат и имат достъп до храната, която им остава. Обикновено ползвам мед разтворен с вода. Да. И сега вече отваряме цялото семейство. Предварително, след като открехнем възглавницата, започваме да напушваме отгоре, за да ги предупредим, че кошерен гори. Да. Да ги усмирим. Не се прекалява с дима, но все пак той им пречи. Да. Движенията трябва да са бавни и плавни, за да не се дразнат пчелите и шум да няма при работа. Да. Сега, вече семейството е горе-долу успокоено, правиш един поглед отгоре, да видиш дали всички пити са покрити, как е разнесена пчелата по рамките. Да. И дали е горе високо или е долу. Когато е ниско пчелата и не се вижда, значи вече започва да прави венци и запас. Да. От мед. И след това вече ги предупреждаваме наново и започваме прегледа. Кошарът се оставя пред входа, за да предупреждава идващите пчели, че нещо става тук. Да. Просто да ги смущава до някъде. С рамковдигача разлепваме питите, защото техният стремеше да ги уплътняват и ги лепят с прополис. Това е прополис. Да. Това е веществото, с което един път дезинфектират кошера, второ уплътняват пролуките, за да ограничат движението на въздух или пък влизането на други насекоми. Да. Това е една пита, която е стара и затова е сложена в края на семейството. Да. Евентуално, ако има добра паша, да я ползват само за склад за храна. Да. Да не се размножават в нея, защото няма да излизат добри пчели. Ще бъдат по-дребни. Това жълтичкото тук, тия цветове, това е пчелен прашец. Да. Донесен с кръченцата им, свалят го и с главичка го натъпкват и е много твърд като зърно. Да. Като зрънце. Тази също е правна пита. В момента това семейство е доста слабичко и затова няма и доста и мед в него. Да. То се е ограничило в този край на кошера и виж как са надградили самите питки с бял вкус. Да.
Ето тук вече по тежестта на питата се познава, че има принос. Да. Нектар донесен скоро. Да. Тази става малко по-тежка. Виждаш капчиците мед вътре. Да. Това е нектар по-точно, не е обработен още като да стане мед.